Останете с нас и вижте какво следва още. Следва. Ще паднат ли цените на лекарствата? Как се формират те? Защо протестират фармацевтите? Разговор с Веселин Марешки. На 4 очи продължава. Здравейте отново, студиото вече е Веселин Марешки. Поканихме господин Марешки, който вероятно знаете, добре дошли всъщност, е човек, който от 20 години се занимава с лекарства, с продажба на лекарства. Поканих ви, защото в момента това е една изключително актуална тема. Фикс идея има и министърката, гледам ваши колеги, обществото искат да се намалят цените на лекарството. И понеже знам, че вие имате някакво лого, че продавате ефтино, кажете как да стане това. Що е непосилно за хората да плащат скъпи лекарства. Да, само две малки отклонения. Първо, съболезнование на близките на жертвите и въобще на цялата държава Израел. Аз съм хорал много пъти там и ги съжалявам тези хора, че трябва да живеят в този страх постоянно. И второто, пред нашите зрители да кажем, че това не е пиар мероприятие, просто вие ме потърсихте. Единственото, което попитах е дали може да се говорим свободно. Казах ви, че няма и теми табу за мене, така че може да започнем свободно. Аз ви поканих, защото няма предварителни оговорки и нагласени разговори. Да. Нищо няма, трябва да сме честни пред зрителите. Трябва да кажа, че от март 1991 година съм на пазара на лекарства, един от първите в България. От юли месец 1992 година, т.е. вече 20 години ми е първата аптека. Тя се още на същото място, в което е. И за всичките тези 20 години аз не съм се срещал с нито един министър на здравеопазването. От много мои инициативи става ясно, че някои неща, които предлагам, след 2-3 години политиците озряват за тях, почват да ги предлагат, след това почва натиска на фармацевтичното съсловие, основно на магистър-фармацевтите, и тези хубави инициативи пропадат. Чакайте сега, какво значи натиск? Те какво искат, вие какво искате? Дайте да се разграничим тези натиск. Аз искам това, по принцип, идеите, които имам, те са в моят щърп. Аз казвам да се намалят наценките на аптеките и на дистрибуторите. Аз имам един от най-големите дистрибутори и имам най-голямата аптечна верига. Тоест това пряко удара в моите печалби. Но това са нагласите, това са желанията, това са интересите на хората, които в настоящия момент живеят, знаете, супер трудно. И ние не трябва да правим закони, които да са в интерес на забогатяването на 100-200 фармацевта, трябва да правим закони в интерес на хората. Сега, и всички обаче, мои предложения са били в тази посока. Да, те обаче казват следното, че ако аз слушах, се намалят тези надценки, това за мен като човек, който си купува лекарства, ще да речем 10 или 20 стотинки на лекарство, но това ще бъде едно работно място или 2 работни места или една аптека ще изчезне. Не, това са големи глупости. Първо, това може би са някакви стотинки, ако се направи този мег вариант по 1-2% да се намалят наценките. Няма друг... Има ли друг вариант? Естествено, че има. Ето за това ви поканих. Кой е другия вариант? Първо, дистрибуторите. Дистрибуторите работят с наценки, които в нито една друга дистрибуционна дейност са немислими. 6, 8, 9%. Повечето дистрибутори работят с 2-3% в другите браншове. Отделно, извън тези 6, 8, 9%, получават между 5 и 10% отстъпки от различните производители, а в годините назад са получавали по 15-20% отстъпки в различните производители. Представете ли за какви маржове говорим, гарантирани от държавата, чрез фиксиране на наценките, с които може да се работи? Затова аз казвам, че при дистрибуторите, като казвам, аз имам равен пазарен дял с другите 3 най-големи дистрибутори и това пряко удара в моя интерес, че при дистрибуторите може да се намали наценката минимум с 5%. Същото важи и за аптеките. Същото важи и за производителите, които дават отстъпки на аптеките, на дистрибуторите в рамките на тези 3-5-10%. Тоест, вместо да ги дават на дистрибуторите, системата трябва да бъде ясна. Дистрибутора му се дава 3% наценка, аптеката и се дават примерно 15-18% наценка. Производителя, ако ще прави отстъпки, да ги прави на държавата, да ги прави на хората, а не да ги прави на разни търговци, включително и на мен, нали? И аз съм от тези търговци. По този начин С колко ще спаднат лекарствата по вашата схема? Значи поне с 15% само от тези мерки, които могат да се направят. И оттам нататък за това, което се говори също пипането на ДДС-то, аз бях единственият противник на времето, спомням преди доста години, когато се въвеждаше ДДС въобще за лекарствата и съм пълен привърженик на тоталното му махане. Оттам още 20%. Така ще кажат и за хляба, така ще кажат и за други неща, и за книгите.
Да, обаче да кажем, че хляба може малко по-малко хляб, а без някои лекарство в много случаи е живото спасяващо, живото поддържащо и без него не можем. И от тук говорим за... И пред това много малко е ролята на ДДС-то в републиканския бюджет от лекарствата, за да си заслужава. Според мен защото според мен повече се източва, отколкото се внася, и плюс това голяма част от лекарства ги плаща здравната каса, която всъщност един път си ги плаща, после ги взема, и това е едно безмислено упражнение. И оттам нататък вече спирането на... Тук говорим за едни 30% станаха вече, дори да не се пипа цялото ДДС, нали? Поне едни 30%, които могат да се намалят от цената на лекарството. Абсолютно. И оттам нататък говорим за спиране на източването на здравната каса. Как се източва здравната каса? Вие постоянно давате... С фалшиви диагнози? Фалшиви диагнози, отрязали му ръката, направили му процедура, която не му трябва, защото тя струва скъпо. И куп други неща, те всички го знаят в системата, но трябва силна ръка. И когато някой тръгне да го прави това нещо, скача определена гилдия и под натиска, може би министрите и правителствата са слаби и се подават много на натиск. А има ли нещо такова? Аз съм го питах. Само да довърша, че спирайки източването, събирайки вноските, се получават недостатъчни пари, намалявайки наценките, се получават недостатъчни пари, с които да се увеличат лимитите, които здравната каса заплаща, и по това може, специално за лекарствата по здравна каса, могат да се намалят цените с доплащанията на хората, могат да се намалят с още поне 25%. И оттам нататък ви си правете извода за какво става. Тоест, това, което вие предлагате в момента, би намалило цената на лекарствата с 25%. 25% реално на всички лекарства, а по здравна каса с допълнителните мерки може да се намали с 50% доплащането, не цената, доплащането, което прави пациента по здравна каса. Давали ли сте тези предложения някъде? Да, и това, за съжаление, си го разпечатах, защото съм... Няма значение. Кажете, някой обърна. На 19 април 2010 година, това е преди повече от 2 години, ние правим пресконференция, правим една подписка до хората и предлагаме антикризисни мерки. Тогава пак беше актуален този въпрос. Премиера Борисов каза: давайте, не повярвахме и дадахме, и написахме ги всичките тези неща, които обаче колко министъра се смениха, за да дойде сегашния министър и частично да се слуша и да каже: лекичко пипаме с 2%, срещу което скача Българския фармацевтичен съюз с 100 фармацевта, които нямат никакво влияние върху пазара. Над 90% от пазара в България се държи от хора, които са за такива мерки. Те не използват тези 20% наценка. Голяма част от аптеките вече работят с много по-малко от максималната наценка. Това пазара го регулира и една много малка част, която иска да има монопол, и постоянно от 20 години... Кой иска да има монопол? Тези магистър фармацевти, които са против помощник фармацевтите, против хора като мене, които искат да инвестират, против външните инвеститори. В Европа има много сериозни фирми, които като дойдат, виждате какво става с хранителните стоки. Идва хранителна верига, цените падат, хората са доволни, всички казват браво, обаче когато става дума за лекарства, това вече е лошо, дали? Да, обаче, знаете ли, аз получих първо, докато се готви за разговор с вас, попаднах на едно предаване, в което ваша колежка фармацевтка каза, че във вашите аптеки има антифармация, защото не работят специалисти. И вие заради това сте предлагали такива ниски. Чуко, това беше едно предаване. Това са пълни глупости. Значи ние имаме вече около 200 аптеки. Нали сте ясно, че аз съм най-насветло в цялата система и съм най-проверяван. Всички тези хора постоянно ми пишат доноси наляво и надясно и ме проверяват ежедневно. От всички инстанции. Абсолютно от всички инстанции, които са това, което съм така, чула, значи, при 200 аптеки при нас работят минимум 300 и няколко магистър-фармацевти. Това са повече от един магистър-фармацевт на аптека, а в много от аптеките няма магистър-фармацевти. Ние се борим срещу сивите аптеки. И там също сме дали няколко примера. Има ли един магистър-фармацевт в аптеката, тя е незаконна. Обаче магистър-фармацевтите настояват точно такава система да бъде. Един магистър-фармацевт, една аптека, въпреки че това е незаконно. Защо? Как трябва да бъде? Трябва да има магистър-фармацевт през цялото работно време. Един магистър-фармацевт може ли да работи 24 часа? А във вашите аптеки има ли ги? Има ги, разбира се, че ги има. Това ви казах, че над 300 и колко магистър-фармацевти, почти по двама, някъде и по трима в аптека работят в нашите аптеки, нали? Добре, но понеже, да... И няма как, не поддържаме едно от най-качествените... Да попитам, защото и такива имейли получих, но... След като нашите магистър-фармацевти и помощни фармацевти постоянно някой иска да ги привлече да работят някъде на друго място, значи при нас е един от най-качествените персонали. Това между другото е нормално, защото при мен е идвал магистър-фармацевт, който е работил в малка аптека. Той се сблъсква с разнообразието от лекарства, които се изписват в момента и за онкология, и за диабет, и за хепатит, такива неща, те не ги виждат в малките аптеки. Много магистър-фармацевти въобще не знаят за какво става въпрос в момента в
в съвременната търговия с лекарствени медикаменти, които те не ги виждат в малките аптеки и не ги познават. Така че нашия персонал е един от най-квалифицираните. Добре, това е друга тема. Исках непременно да задам този въпрос, защото освен, че аз попаднах на такива теми, получих и такива имейли. За да сме наясно, да сме начисто в разговора. Но понеже повече ме интересува как да се намалят цените на лекарствата и ако вие някак може да помогнете с някаква идея, заради това съм ви поканила. Два въпроса в тази връзка. Когато гостуваше министър Атанасов, аз си казах нещо, което моята квартална аптекарка ми го каза по повод на цените на лекарствата. Тя каза, масово падат цени на лекарства, но на цени на лекарства падат, когато тези лекарства или частично се субсидират от държавата, или са на свободния пазар. Тя ми показа, няма да споменавам имената, но ми показа 2 лекарства за една много важна социална болест, които лекарства от 10 години стоят на над 100 лева, не им падат цените, защото касата ги плаща 100%. Тоест тя смята, че тук има далавера. Не може, казва, на другите лекарства да падат непрекъснато цените, а точно на тия, които държавата плаща 100%, да си стоят 10 години на 100 лева, примерно. Точно така, тук абсолютно има далавера и ние продължение на колко години, аз ще не спомням, 5, 6 или 7 години се борихме да отпаднат тези търгове от Министерството на здравеопазването, където явна е делаверата. Не може идва един министър, една никому неизвестна фирма става лидер на пазара на лекарства, пада министъра, фирмата отива в небитието. То е написано, просто не трябва някой да го провери. Обаче, но явно някои плащат равномерно, за да им стоят цените по един и същи начин, една и съща, и държавата 10 години да ги изкупува на една и съща цена. Абсолютно, но тази фармацевтична мафия сега го докара до там, че от един централизиран търг го пусна по един куп болници в момента да се правят малки търгчета, където стават още по-големи делавери. И затова... Така ли това е лошо? Това е абсолютно лошо. Защо? Това нещо... Защото тези безброй търгове ангажират страшно много ресурс. Не може едно лекарство в една болница да се продава за 1 лев, също в друга болница да се продава за 1,20 лев. Никой няма полза от това нещо. И това не е едно от предложенията. Първо, тези лекарства, които бяха в Министерството, трябва да минат по здравна каса. Там всичко е ясно, здравната каса като един голям купувач ще си направи, търговете ще се уточнят цените, ако няма голяма корупция, цените ще паднат, но при всяко положение ще бъдат по-ниски, отколкото са в момента. Второто, което е по принцип за търговите в болниците. След като цените на лекарства в България се определят според референтни държави, което е нормално, гледа са няколко референтни държави, също, виж колко елементарно, също нещо може да се направи за болниците. Ако една фирма, един дистрибутор е спечелил да продава лекарството Хикс в определена болница за 1 лев, значи това е най-ниската цена, това става референтна за другите болници. След като един дистрибутор може да си го позволи за този медикамент, за определена болница, значи това трябва да е за всички болници. А не, защото някъде делаверата е по-голяма, там да бъде 1,20 и така нататък. Също, само с тази мярка могат да бъдат икономисани страшно много пари в болниците от лекарства. Получих имейл от доктор Ваньо Шарков от СДС, който сините били внесли текстове, които според тях целели да разбият монополното положение на пазара на лекарствата и да се премахне възможността за създаване на картели. Цитирам нарочно, за да не стане недоразумение. Ето как описват сините схемата. Кажете, вярна ли е? Сега, това защо са високи цените на лекарствата? Схемата, според доктор Шарков, е следната. Производителят сам определя цената на дадено лекарство. Търговецът на едро, който е същият, слага надценка върху цената между 18 и 22%. Търговецът на дребно, който отново е същият, слага втора надценка между 6 и 9%. Върху така образуваната цена държавата налага ДДС от 20% и в крайна сметка цената става непосилна за купувач. Прави ли са сините ли доктор Шарков, който там го е написал? Не, значи те по принцип са прави, но като цяло това нищо не означава. Смисъл такъв, че първо да кажем, че... Едно лекарство се товари с 100% отгоре, един и същи човек да си го продава и препродава. Това няма значение. Значи ако различни хора го натварват, цената става същата. Затова иска да кажа, че това няма никакво значение. Значи това дали са различни хора по веригата, няма никакво значение. Просто един човек печели. Такава е системата. Просто един чака да печелят повече. А цената става същата. И това не променя цената. Затова иска да кажа, че сините по принцип не са много в час и той затова и живота ги изхвърля. И между другото, проблема на фармацевтичния пазар е, че в много партийни партии имат членове, такива, които имат по 1-2 аптеки, и те дават някакви такива нереални идеи, те стигат през такива депутати, стигат до парламента и виждате до какви глупости става. Значи, ако е един човек, цената ще да стане по-висока, отколкото ако това било разпределено. Напротив, когато е един човек, както съм аз примерно,
цената е много по-ниска, защото аз, като вземам от търговията на едро, слагам по-малка наценка в аптеката. Ако аз от търговията на едро го дам на друга аптека, тя не взема маржа от търговията на едро и слага по-висока наценка. Така че, когато има вериги и вертикално интегриране, със сигурност цените падат. И това е доказателство, при мен е най-голямото доказателство. И между другото, второто, с което спекулират фармацевтичен съюз, че евентуално, ако някой стане монополист, цените на лекарствата ще ли да скочат. Но това е пълно безумие. Дори да остане само един човек. Без значение кой съм, дали съм аз или някой друг, цената не може да се качи, защото тя е пределно определена от държавата. Тоест, това за монополите е просто едно плашило, което е хвърлено във въздуха, което е абсолютно безмислено. Добре, значи, вие очертахте някаква схема, както се изразяват те. Трябва силна ръка, която да устои... Добре, ама това предложение има ли го черно на бяло? Обсъждано ли е някъде? Абсолютно черно на бяло е пратено до господин Бойко Борисов, Цецка Цачева, Първанов, Нешева и тогавашния министър Борисова. Само Бойко Борисова. Вижте сега, пращайте отново до министъра на здравеопазването, да видим защото това е страшен проблем за хората. Хората не могат да се лекуват. Абсолютно. Аз самата, като отивам в аптеки, виждам хора, които за лекарство, което струва 2 лева, жената казва, нямам 10 стотинки. Всеки път, като вляза в аптека, додавам на някоя възрастна жена да си купи някакво лекарство. Точно така и затова ние се опитваме да правим това, което правим. Това е нечовешко да не можеш да се лекуваш в 21 век. Абсолютно. Това е и принудата на хората да си купуват лекарства, когато са на болнично лечение. Това е принудата да събират пари въобще да отидат на болнично лечение. И всичките тези неща, съответно, нашата идея е, че не могат да станат с тази политическа система и сме изградили нов политически проект, който основно се занимава с тази. Какво сте изградили? Почваме нов политически проект, който... Чекайте, че аз малко се разсеях и чувам политически проект. Основните неща са точно свързани с здравеопазването. Какъв е този политик? Вие участвахте в някакви, бяхте на балотаж. Това нещо ново ли е? Сега да ви кажа, че както във Варна бях на балотаж и защо бях на балотаж. Защото когато бяхме на един предизборен митинг на площада, всичките ми опоненти, които са предишни участници във властта, един срещу друг, ти много крадеш, му казват на единия, той казва, ти краде пък преди 2 години, като беше във властта, пък он му казва, ти пък преди 4. И това е пък срещу мене никой не каза, че съм крал. Тоест хората им е писано най-много от корупцията, която води до всичките тези негативи. В този смисъл аз мисля, че на следващите парламентарни избори единственото ново лице, което няма да бъде опетнено с предишно участие в управление, каквото и да е то, ще бъда аз и... Чакайте, какъв ще е този политически проект? Как ще се казва? С кого? Аз съм лицето на този политически проект. Основните ни задачи са поевтиняване на цените на лекарствата от 30 до 70%, добро здравеопазване навсякъде, без налагане на доплащане, достъпно лечение без унизителни кампании за събиране на средства и така нататък. Може ли политически проект да се базира на това да се намалят цената на лекарства? Абсолютно. Значи, тук искам да кажа, че малко съм така разочарован от това, което се случва в политиката. Пътувайки до летището, слушах една много любима моя песен на Слави Трифонов, че е време някой да изхвърли бокука. И аз се питам, може ли някой, който вече е бил изхвърлен на бокука, сега да се опитва да се върне на бял кон и да се изявява като нещо ново. Кого имате предвид? И всичките, които сега, ето, вие преди малко на разговора видяхте, казаха, идва нужда от ново правителство, но то няма да е вашето, значи ще бъде. Добре, ама тази партия така, сега... Само така. И второто нещо, примерно, което чух от госпожа Меглена Кунева, тя казва, тук вече я цитирам, тя казва, нашия проект е много дълъг. Никой да не бърза сега, на момента, може би сега не, но след време ние в хубавото бъдеще, хората искат действия в момента и сега. И затова ни казваме, системата е много корумпирана и прогнила навсякъде. Ясно е, че никой не може да оправи всичко, дори с каквито намерения да е. Не, ние ще оправим лекарствоснабдяването. Ние ще оправим лекарствоснабдяването и положението в здравеопазването. Добре, ама вие сте лицето, ама каква е тази партия? Вие ли сте с други ли ще сте? Някаква съществуваща формация ли? Аз имам собствена формация, която така не че се участва. Как се казва? Извинявайте, не съм се Да, тя не е много известна. Участва на много малко места, но така доста качество. Либерален алианс. Това е една либерална формация, която... Това е ваша партия, да, моя и това ще бъде партията, с която ще намалите цените на лекарството. Това ще бъде партия, която ние ще дадем възможност на хората да гласуват за неопетнени хора и като поемем конкретни ангажименти, които в рамките на няколко месеца ще ги свършим. Не да не трябва цели мандати и близко бъдеще и така нататък. И мога да се обзаложа, и запомнете го този разговор, защото аз преди няколко години на едно друго предаване с колежката Вяня Цолова казах, че аз ще бъда втори във Варна. Тя ми казва, кой ви каза? Сега ще видите, че ние ще имаме много
по-добро представяне от голяма част от субектите, които се явят на изборите. Добре, това е друг разговор. Благодаря ви наистина. Останете сега с новините на